дете, а след като да си чакаме един тинейджър да научи математика и си казвам, що да направя ценови. Ние се раждаме чисти, без стрес, тревоги, емоционални бариери. Раждаме се, за да бъдем автентични, всеки определен потенциал, но още с първата глътка въздух идваме ние, родителите, с нашите очаквания и с нашите проекции за възпитание, според ценностната ни система, морал, норми. Също нещо се пренася после в детската градина, в училище и също в обществото и много често това се разминава с начина, по който ние се усещаме и възприемаме света. Така се учим да потискаме емоциите си или да бягаме от чувствата си или да ги стоварваме върху другия човек, когато ни идва в повече. Тръпваме страх от отхвърляне, изоставяне, унижение, несправедливост, от предателство и по пътя ни се редуват болката и любовта. Често сме наказвани с липсата на любов, именно защото не сме такива, каквито другия човек очаква. Оказваме се редом с страховете си, с разочарованията, обидите, емоционалните травми, които често остават недоизлекувани и с времето ни задръстват, наричат се емоционални токсини. Те изменят биохимията в нашия организъм, в телата ни и водят до емоционални блокажи. Всяка една емоция води до своите представители, чувствата, а те са просто описание на енергията. Ние даваме това описание на енергията. И колкото повече се втвърдяваме в дадена емоция или се идентифицираме с нея, чувство, ситуация, тя става все по-плътна. Колкото повече се отглеждаме и се подхранваме, толкова повече тя се материализира. Ако си давахме сметка какво си отглеждаме, мисля, че всички бихме искали да бъдем доста по-пропускливи и внимателни и осъзнати.